Gotcha. Top in. Ah, questo è dopo, non so. Siamo andati. Добро утро, добре дошли на дискусията Зеления преход в България, възможности, ползи и фалшиви решения. Има ли нужда България от нова ядрена мощност? Това ще бъде темата, по която ще говорим тази сутрин. Аз съм Геннадий Кондарев и съм старши сътрудник в E3G. Преди да поканя за встъпителни думи нашите домакини, само ще кажа от гледна точка на използване на каналите ни онлайн и какво предлагаме тук в залата. Кафето е достъпно за всички, които са на линия тук в момента, през цялото време до обяд, така че няма да имаме кафе, няма да имаме някаква кафе пауза между отделните говорители. Ще продължим в един доста тежък и продължителен блок на разговори, така че чувствайте се поканени да се освежите с чаша кафе или вода през цялото време. За всички, които са онлайн, имаме превод на английски език, така че ако имате нужда, моля, превключете между каналите. For everyone who is following this discussion online, there is translation between Bulgarian and English, so please look up the icon that will allow you to follow up the channel in English. С това давам думата на Радостина Славкова от За Земята, координатор Енергия и Климат, и на Тодор Тодоров като домакини, които ще ни кажат всъщност какво провокира днешната дискусия, защо е необходима и как ще продължим днес. Здравейте. Напоследък изключително така агресивно и настоятелно се провеждат действия от правителство, от парламент по отношение на нов ядрен реактор в Козлодуй, Козлодуй 7. И това, което се случи, е, че има погазване на закона. С тези непрекъснати така прибързани решения, които не се базират на предварителен анализ, на обществено обсъждане, не се базират на икономически анализ, дали трябва да има нов и защо нова ядрена мощност. И се натрупаха така доста нарушения, които ние реагирахме с едно писмо до институциите, до министър-председателя, до Министерство на енергетиката, до парламентарната комисия по енергетика и до Американското посолство. Нито една от тези институции нямаме отговор. И понеже нямаме отговор на писмото, в което описваме нарушенията на закона и на наредбите при вземането на решения, т.е. оспорваме самото вземане на решение, ние решихме да направим и тази дискусия, която ще се разпространи, доста ще има и запис и ще се разпространи и в нашите колеги в Европа, и Европейската комисия поканена. Също така, допълнително така масло в огъня наля уволнението на професор Кашиев от АЕЦ Козлодуй след едно интервю, в което всъщност той разказваше за нарушенията при вземането на решения, за незаконния подход на правителството и на парламента. И това показа така, че нещата са назрели да има някаква реакция обществена, защото това, което не се разбира от политиците, е, че проекта Белене не беше провален, нали, като корупционна схема се случи, и той не беше провален заради това, че реактора е руски, а защото няма икономическа необходимост и отново се действаше с политически решения и натиск. И ние не искаме, сега в момента политиците са тръгнали към Белене 2, според нас с този подход. И тук не става въпрос за някой да е за или против ядрената енергетика, да има анализ и да има доказателства, че след 10-15 години ние ще имаме нужда от тази ядрена мощност. Тоест, проблема не е религиозен, нали, както се подхожда от страна на ядреното лоби, че ние сме за ядрена енергетика и така. Също така прави впечатление, че политиците, които не се разбраха и тласнаха за елементарни неща, не се разбраха и тласнаха страната отново към
извънредни избори, бяха учудващо единни, когато се гласува за Козлодуй 7. Учудващо единни. Всички гласуваха за този проект, а тези, които бяха против, просто искат Белене. Тоест, отново никой в парламента и в правителството не постави въпроса за това да се докажат икономически ползи и необходимост от нова ядрена мощност. И това са в общи линии нещата, които ни провокираха да направим тази дискусия. Благодаря, че дойдохте и благодаря на хората, които се регистрираха в Zoom. И аз много благодаря на Земята за тази организация, защото това, което виждаме, не е само в България, всъщност в цяла Централна и Източна Европа. В момента е идеята за нови ядрени мощности, които не са обосновани като смисъл за изграждане на тези проекти, които повдигат много въпросителни, се случват наистина масово и то в такива големи размери, като планиране на няколко блока в едни енергийни системи, които вече разчитат дори прекомерно на ядрена енергетика. Днес в наши панелисти ще бъдат едни доста сериозни имена, бих казал, в България по темата ядрена енергетика. Професор Георги Кащиев, който беше споменат вече от Тодор Тодоров, който е бивш председател на Комитета за използване на атомната енергия за мирни цели. Той е изследвал и е преподавал по темата ядрен риск в Виенския университет и е бил научен ръководител за запуска на пети блок на АЕЦ Козлодуй. Адвокат Александър Кашамов, който ще ни представи всичко, което е свързано с проблемите относно прозрачността и законността на ядрените проекти в България през последните 20 години. Професор доктор инженер Димо Стоилов, който ще бъде в ролята си на ръководител на изследователската група по стратегическо планиране на развитието на националната енергетика към Института за ядрени изследвания и ядрена енергия при БАН. Той ще засегне изобщо концепцията за стратегическо планиране на националната енергетика и развитието на ядрената енергетика през тази призма. И накрая ще чуем Мартин Владимиров от Центъра за изследване на демокрацията, който е директор програма Енергетика и климат. Той ще засегне всъщност темата, общо казано, за добро управление, но ще ни представи през призмата на завладяната енергетика и завладяната държава на развитието на подобни проекти, които са всъщност и добра почва за корупционни практики. Без да отлагаме повече, давам думата на професор Кащиев. Добро утро, благодаря. Да започнем с презентацията. Чуваме се? Включен? Да. Да, следващата, всъщност. Така, малко предистория за този проект, е наречен 7-8 блок на АЕЦ Козлодуй, който аз наричам уредлив проект, поради това, че уредливо започват и уредливо се развива. Когато през 2012 година Министерския съвет за решение за прекратяване на изграждането на АЕЦ Белене, една от точките беше, че възлага на министър енергетиката да направи съответните проучвания и да внесе предложение за изграждане на нова ядрена мощност в Козлодуй. Това е 2012. От тогава, значи, по принцип, след месец беше взето решение, което възприето да се нарича решение по принцип за изграждане на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй. И беше образувана проектна компания, направено ВОЗ, технико-икономически анализ 2012 година, площадка. И от тогава до сега, общо взето, това са малкото неща направени, доста неочаквано януари месец миналата година Народното събрание без никакви обсъждания, без никакви дискусии, изведнъж реши, че трябва да се направи 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй с технологията АП-1000 на Уестингхаус. Възможно Министерския съвет да проведе преговори с правителството на САЩ, с сключено споразумение и така нататък.
да предприемем да министър енергетиката, така че да предприемем всички действия по член 45 от закона за безопасно използване на ядрената енергия. Обръщам внимание, че закона за безопасно използване е единственият закон в тази област, който формулира изискванията за безопасност, включително и в член 45 формулира изискванията за безопасност, които трябва да се спазват при изграждане на нова ядрена мощност. Така, и оттам нататък какво става? Все пак да спрем малко повече на закона. Закона казва, че Министерският съвет може да вземе решение за изграждане на нова ядрена мощност, но това решение не може да бъде взето е така, нали, някой се почесал по ръката. Министър на енергетиката има задължение да изпълни редица анализи за всички аспекти на безопасността, за социалните и икономическите аспекти на този огромен енергиен проект, за управлението на отработеното гориво и така нататък. Министърът е задължен да организира да всички тези анализи, оценки, да ги направи публично достъпни, поне един месец да стоят в пространство и да организира обществено обсъждане. Така, значи законът е много ясен в тази му част. Ясна е и практиката, малкото практика по неговото прилагане, по отношение на АЕЦ Белене. Както виждате, значи тогава 2004 година правителството взема решение по принцип малко така понатъмнено, как да кажем, но се счита, че това е било решението по принцип. След това се правят съответните анализи. 2005 година на 10 януари в НДК огромно обществено обсъждане, цял ден, чак до 10 вечерта и след месец на базата на тези неща правителството вече взема решение за изграждане на АЕЦ Белене. Така че пак казвам, законът е много ясен, ясна е и практиката, как се е прилагало и тези неща са обяснявани на нашите партньори в Европейския съюз, тъй като в директивите в тази област има задължение да изготвим периодични доклади за изпълнението на тези директиви по ядрена безопасност, по управление на отработеното гориво. И в тези доклади много ясно е казано как министъра внася такъв доклад с такива оценки, как организира обществено обсъждане, как, нали, познайте ми въобще, и татък, ако погледнете дори сайта на АЕЦ „Козлодуй“ нови мощности, там ще видите също. Как се взема решение? Взема се решение, като се направят тези оценки, накрая се направи обществено обсъждане, резултатите се отразят и чак тогава вече министъра може да внесе. Сега, 25 октомври миналата година, без никакво предварително оповестяване, Министерския съвет се събира последна точка, 26-та, казва доклад на министъра за избиране за одобряване по предприемане на действие за изграждане на 7-8 блок. Нито някакви анализи са публикувани, нито са представени, нито е проведено обществено осъждане. И това нещо представлява едно грубо нарушение, фрапантно нарушение на изискванията на закона. Представлява грубо нарушение на съответните членове на директивите, които изискват да има информиране на обществеността и участие на обществеността в вземането на решението. Така ли, иначе никой от министрите нито протестира, нито казва нещо и т.н. и решението е прието. Поради това, че решението представлява според мен и според всички, които са запознати с тази материя, грубо нарушение, то е обжалвано, но господин Кашимов, предполагам, че ще засегна този въпрос, няма да се спирам на него, така иначе тече дело в Върховния административен съд за отмяна на това решение. Сега, какви са аргументи бяха казани? Значи бяха казани два аргумента и един от друг по-глупави.
Премьера, казва и министъра, ще ли да заместят първо на четвърти блок? Чакай. А ние ги спряхме преди 20 години. Какво ще заместят? Тук, който е заместено, заместено вече. Нали? Електроенергията не е стар. Не е стока на склад да се държи. Нали? И другото, АП-1000 може бързо да променя мощността. То зависи кое е бързото. Всеки реактор може да променя мощността си. Всеки реактор може да спира, всеки съвременен реактор да работи на по-ниска мощност. Но това, видите ли, било някаква изключителна черта, която давала възможност да се работи заедно с ВЕИ, което изобщо не е вярно, тъй като промяната на мощността, работа на ниска мощност, при всичко влече и икономически последици негативни. Примерно, ако реактора през нощта слезе на 50% за 8 часа, себестоеността на електроенергията му ще се повиши с близо 20%. Ако е примерно 140 евро на мегават час, ще отиде на 170, ще стане съвсем не продавая. Един евродепутат казва, в сегашните геополитически условия не е важен цената, важна е сигурността. Сигурността не. Дай се спомним за войната в Украина, където една атомна централа, без да бъде разрушена, престана да съществува като енергиен обект. Става дума за Запорожската централа, най-голямата в света по това време. Разрушиха язовир Каховка, нова е Каховка, остана без вода за охлаждане, близките години абсурд да заработи като енергиен обект. Тези въпроси на сигурността, те не трябва да се отхвърлят. Войната ни учи, че тук има огромни рискове. И ви кажа, значи, Козлодуй, ако се разруши в някаква военна или терористична обстановка, ако се разруши брегова помпена станция, централата също отпада като енергиен обект. Народни представители казват, важно е да сме първи в Европа, нали, да изградим АП-1000. Що за глупав долу? Българската индустрия щяла да произвежда оборудване за тия нови проекти. Какви оборудване ще прави? Турбини ли, генератори ли? Какво ще прави? И вече имаме едно много така зловещо изявление на мистър Радев, че целта ни казва той да направим проекта необратим. Какво значи необратим? Значи не обратим да сключим такива договори с такива условия, от които да не може да се откажем, защото ще ни излезе много по-скъпо, отколкото да през цялото време да отиваме да се опитваме да го завършим. Е, това е начинът на мислене. Сега малко за този реактор АП-1000. Реактор от трето поколение, даже 3+, свободи. Общото с електрическа мощност топлинната мощност, нетна мощността е между 1117 и 1150 мегавата, т.е. двата реактора ще имат около нетна мощност около 2300 мегавата. За него това е основното, че охлаждането след авария се реализира само от пасивни системи за безопасност, които работят на естествени принципи, гравитация, кондензация, изпарение и така нататък. Няма помпи, няма. Опростено е. Това не съм чак такъв много впечатлен от това, защото вижте, в средата на 90-те години такива реактори разработи Westinghouse, разработи и Русия, AP600 и VVR600, защото имаше консенсус, че с пасивни системи може да се отнема мощността след авария, да се отнема остатъчното енергоотделение на реактор, който до тогава работи с 2000 мегавата топлинна мощност преди аварията. Сега, Westinghouse продължи по-нататък, нали, направи този реактор, но никто един от другите производители на оборудване не тръгна по този път, което е малко така, нали, насторожващо. Те смятат, че комбинацията от активни и пасивни системи е по-надежна и по... Сега от този модел са първо са изградени 4 реактора в Китай до 2018 година, средно време 9 години. В САЩ 2013 година започнат един проект Fired Summer в Южна Каролина. 2017 след изхарчени над 9 милиарда лева е изоставен. Другият проект, който е започнат в АЕС Вогъл в Джорджия,
2013 година започнат средно време. Един реактор миналата го напуснаха март месец, другия тази година. Средното време за изграждане между по-малко от 5 години отиде на 10 години и 4 месеца. Началните разходи вместо обещаваните 14 милиарда долара скочиха на 35 милиарда долара. Цената на електроенергията от него се оценява на около 170-180 долара на мегаватт час, което е в нашите условия, въобще и за Европа, е убийство. Сега, това е най-скъпият проект въобще в историята на ядрената енергетика, около 14 000 долара на инсталиран киловатт електрически. Сега, това, което съм чел, ми става ясно, че в Северна Америка този проект се разглежда като финансова катастрофа и поради тази причина никой не желая там да го строи, независимо, че има три компании, които са дали милиони, за да получат разрешение от ядрения регулатор да го изграждат. Същото е в Великобритания, където той дори е лицензиран. Турция, например, изобщо не води преговори с Уестингхаус за изграждане на новата централа край Синоп. Знаете, че Чехия пък го отхвърли в хода на търга, който провежда. Тази графика е показано как се е движило оценъчното време за изграждане на двата блока в Вогъл с годините. В началото, примерно казвам, по-малко от 5 години, крайният резултат над 10 години. Един от важните въпроси, които се загърват в тази дискусия за нова ядрена мощност, е това какво ще правим с отработеното гориво. Не какво ще правим след 5-10 години, 20 или 30 години, а какво ще правим в следващите хиляди години. На тази графика е дадено радиотоксичността на отработеното гориво. Тя започва след 100 години. До 100 години ясно, че нещата някак си могат да се, как да кажем, нещо да се измисли. Само, че виждате червената крива, това е активността на тъй наречените минорни актиниди, америци, кюри и други, която спада до някаква поносима стойност урановата руда, и то ако са заровени от земята, защото знаете, урановата руда това са отдавна образувани рудни тела на голяма дълбочина. Примерно след 10 000 години. Ако се погребват изцяло от касетите без да се разрушават, това отива вече на 100 000 години времето си. Нашата стратегия до сега винаги е била преработваме горивото и някога ще го погребваме. Само, че затова то трябва да се извозва, до сега се извозваше в Русия. Програмата е саботирана много ясно, 2015-2020 година. След това две години са правени извозвания, след това почна войната в Украина, която направи невъзможно всяко извозване. И по този начин, за съжаление, вместо да намалява, масата на отработеното гориво непрекъснато нараства времето на годините и вече тая година около 1000 тона тежък метал в отработеното гориво има. Поради това имаме и наложена наказателна процедура от Европейската комисия. Липсва всякакви действия за изграждане на дълбоко геоложко хранилище, включително не се и събират и пари за него. И ако правим нови реактори и то с друг тип гориво, това само ще влоши ситуацията. Тук се забелязва този проект с повторение на историята с Белене. Лъжливи твърдения, колко ефтино ще бъде. Първо 12 милиарда евро, след това червена линия 14 милиарда. Само, че това са едни твърдения. Факти показват и прогнозите съвсем друго. Както ви казах, заедно с Вогъл 35 милиарда долара. Авторитетната най-голямата инвестиционна банка света Лазард казва нов реактор, верно в щатите АП-1000, между 10,5 и 17,5 милиарда долара. Една от френски институции, например за този Фламон Вил 3, изграден във Франция, дава 12 700
долара на инсталиран киловатт-час. За финансирането как ще се осигури? За разлика от Белене, където философията беше, че ни трябва външни инвеститори, че ни трябва стратегически инвеститори, защото е много важно да имаме компания с опит, нали, така нататък, така нататък. Този път ни казват всичко от държавата. Като е ясно, че държавата не може да контролира и да управлява такъв огромен проект. И тук се залагат и ни вече корупционни огромни възможности. Сега, как ще става все пак финансирането, никой не знае. Казва се, о, има банки, те ще... Само че съвсем скоро на последната ядърна конференция двете най-големи банки в Европа казаха, че те не са заинтересувани да финансират ядрени проекти, както и до сега. Колко ще е себестойността? Имаме твърдения, нали, на министър Радев, който щяло да бъде до 127 лева на мегаватт час. Нали, това е пак някакво твърдение, непочиващо на фактите. Както ви казах, реализираният проект в щатите 170-180 долара на мегаватт час. Имаме оценки, други на авторитетни институции, които показват, че не по-малко от 130 долара на мегаватт час ще бъде себестойността. Сега колко е, някой знае ли на борсата колко се продава електроенергията? Под 75 долара на мегаватт час. Сега, може ли да намери място тия два нови реактора с огромна мощност, заедно с съществуващите два реактора в енергийната система? Е, това са графици за товара в България. Малко. Значи, вижте, през нощта, сега зимата... Да. Спада под 3600 мегавата, а през лято под 2500 мегавата. С обща мощност около 4200-300 мегавата, как ще стане? Няма да стане. Нищо друго не работят. Някои от тия реактори трябва да намали мощността си. Постоянното намаляване на мощността изхабява ресурса на реактора и дига неговата себестойност на електроенергията. Също породилото развитие се продължи с последното решение на Народното събрание от края на миналата година, което казва, седми блок, няма тълни да се пусне към 35-та. Що тогава? При това се казваше и ние ентусиасти казваха, о, 30-31 година ще го пуснем, Министерския съвет прие решение, 33-та година ще го пуснем. Сега Народното събрание, там, нали, се много умни хора, казва 35-та година. Има едно разпореждане с финансите на държавните компании. Решението казва, приходите от продажбата на оборудването за Украина само за този проект. Е, как така? Народните представители, какво си въобразяват, че могат да се разпореждат с пари? Ами това е нарушение на изискванията на Европейския съюз за честна конкуренция. Има едно вече ясно недопустима намеса в работа на ядрения регулатор. Народните представители казват, даваме 20 месеца да го лицензирате този проект и толкова. Ама, мислите, вие го разбирате от това, що се намесвате в тази задача. Само за информация да ви кажа колко време изисквало лицензирането на този проект в щатите. Както виждате, първата версия 4 години. Колко време е изисквало лицензирането в Англия? 7 години и половина. Никъде не е лицензирано в Европа. Неговото лицензиране, без съмнение, ще ради така доста задача голяма. Сключи се и междуправителствено споразумение САЩ България за сътрудничество в ядрената енергетика. Според мен е много актейско споразумение от наша страна. Казват, Съединените щати са лидер в мрежа на ядрените технологии, безопасността и т.н. Извинявайте, Съединените щати бяха лидер в тази област преди 40-50 години. Сега други са лидери. Сега в света се строят 57 реактора, нито един в щатите. Другото, което е, колко реактора са построени в щатите от началото на века? 3. Китай колко построи? 52. Южна Корея колко построи? 15 в Южна Корея и 4 в извън страната. Значи лидерите са Китай, Русия, Южна Корея, Франция, не Съединените щати. Има един скандален член за обществени поръчки, който
тези, които са го сключили, се съгласяват, че България следва да стане да получи изключение или разрешение от Европейската комисия, за да не се спазват пазарните процедури за избор на строител, за избор на ИПС контрактор, нали, и така нататък, което за мен е скандално, както ви казвам, аз го мисля като едно лакейско от наша страна споразумение. И последно, най-накрая, като заключение, трябва да работим, за да престане първо Народното събрание да изземва пълномощията на изпълнителната власт, да се прекрати тая порочна симбиоза между изпълнителна и законодателна власт, където вместо да се контролират взаимно, както изисква Конституцията, те действат в тандем. Всяко решение на Министерския съвет се потвърждава от Народното събрание, при което отговорността напълно се размива, никой няма да бъде виновен за нищо. И така нататък, така че, за съжаление, проектът за мен действително е уродлив. Значи основният въпрос, трябва ли ни нова ядрена мощност, за мен звучи така. Трябва ни, от сега, да кажем, вероятно ще ни трябва заместваща мощност на 5 и 6 блок, което ще стане след 45 години. Много благодаря на професор доктор Касчиев. Беше изключително разбираем обзор. Сега аз само нещо ще допълня и давам възможност за въпроси. Всъщност България, ако говорим за заместващи мощности на базови мощности, България е обещала да излезе от въглищата най-късно към 2038 година. В новия план за климат и енергетика въглищата на практика изчезват между 2300-2035 година, а в плана за развитие на мрежата на ЕСО от края на миналата година, 10 годишния план, въглищата са 0 към 2032 година. Давам възможност за кратки въпроси и коментари, ако някой в залата би искал да се включи. Също така приемаме въпроси онлайн, ако колегите ми дадат сигнал, че има. Има ли въпроси? Или можем да? Здравейте, Меглена Антонова от Greenpeace България. Ако не е много технически, бих била любопитна да кажете малко повече за това увеличаване на стойността на енергията, когато реактора работи на по-ниски мощности. Това е свързано с повече използване на някакъв ресурс. Просто ако може да разкажете повече, ще ми е полезно. Благодаря. Добре. Вижте, ако реактора работи на понижена мощност, всички разходи остават същите. Всички. Значи, примерно 20-24-26 години, първите години на експлоатация, най-важни са отчисленията за капиталовите разходи, които формират 2 трети, може би и повече, 70% от себестойността. Вие произвеждате по-малко продукция, разходите същите се разпределят върху по-малко. Значи, относителната стойност нараства. И затова ви казвам, примерно, ако се намали мощността до едно ниво, да кажем от 80%, тогава все още параметрите по втори контур могат да се поддържат оптимални. Ако работи 8 часа през нощта реактора в такъв режим, стойността ще се дигне с около 8%. Ако обаче се налага през нощта да слезе до 50%, тогава вече паротурбинната установка не може да работи в оптимален режим. Там топлинните загуби стават вече много по-големи. И тогава, ако работи 8 часа на 50%, себестойността ще скочи близо 20%. Сега, това е от гледна точка на финансите. От гледна точка на безопасността на реактора също не е желателно постоянно да има намаляване на мощността, тъй като в реактора се развиват едни преходни процеси, има, особено при по-големи изменения на мощността, има температурни напрежения, това са дебелостенни компоненти, които, когато температурата бързо се променя, дори с няколко градуса, могат да възникнат пукнатини, умора на метала и така нататък. Тъй, че от тази гледна точка въобще не е желателно, а също така и оборудването във втори контур при такива по-големи промени на мощността също се носи по-бързо.
Това е доказано от опита във Франция, където реакторите се използват за регулиране на енергосистемата. Затова аз съм много скептичен и ироничен, че видите ли, реакторите могат да работят в добра комбинация с променящите се ВЕИ. Не, реакторите трябва да работят на 100% мощта, тогава е най-безопасно. Благодаря, Георги Стефанов, Българска асоциация геотермална енергия. Професор Качиев, към днешна дата по ваша експертна оценка, колко дълго още могат да работят 5 и 6 блок и колко ще ни струва това нещо и до кога? Имате ли такава прогноза и оценка? Благодаря. По досегашните резултатите от досегашните анализи за оценка на остатъчния ресурс на основното оборудване дават някаква увереност, че могат да работят 60 години. Може ли? Не. 68. Тоест до 47-51. Но това може да се промени както в положителна, така и в отрицателна насока, защото всичко зависи от следващите анализи, които обикновено се правят през 10 години за корпуса на реактора, какви ще бъдат резултатите. Така че за сега разчетите са за работа до тогава, 47-51. Много благодаря. Преминаваме към следващия ни панелист, адвокат Александър Кашъмов, който е изпълнителен директор на програма Достъп до информация. Имате 20 минути. Благодаря много. Благодаря на организаторите, уважаеми колеги. Както каза професор Касчиев, действително в настоящия момент има заведено едно ново дело по отношение на решението на Министерския съвет за изграждане на нови реактори, 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй. Но за да се отговори на въпроса какво всъщност се случва, трябва според мен да си кажем няколко думи за това какво се случи. Защото ние в нашата страна, мисля, че вече и на много места по света забравяме историята. А историята е много важна, защото тя ни показва в какъв контекст сме ние. Между другото, това, което в момента се осъществява благодарение на прекрасните усилия на организаторите, на всички тук, трябваше да бъде свършено от министъра на енергетиката, защото член 45 от Закона за безопасно използване на ядрената енергия му разпорежда това. Трябваше да има дискусия на основата на тези три анализа, да ги припомним, анализ на ядрената безопасност, който включва и технологията, социално-економическия ефект и на въпросите, свързани с отработеното ядрено гориво и радиоактивните отпадъци. Като тези три компонента, както аз знам от професор Касчиев и от другите специалисти, са взаимосвързани, защото как се решава един от тези въпроси, например, за технологията, за отпадъците, за това какво се случва с отработеното ядрено гориво и РАО. От тук зависи въпроса каква ще е цената. Ние печелим или губим? Обществото печели или губи? И така нататък. Така, замествайки тези липсващи усилия на министъра и на правителството, да започнем с това, че ние живеем в едно общество, основано на следния нов завет, според мен. Идващ от кръглата маса 90-та година и Конституцията 91-та. Ние решихме тогава да променим обществото като държавната власт бъде прозрачна, отчетна и приятелска за гражданите и гражданите имат достъп до информация и правото да бъдат информирани, а не да бъдат лъгани, както се случи с ужасната авария с АЕЦ Чернобил. Второ, гражданите в демократичното общество имат право на обществено участие, когато се взимат важни решения за тяхното бъдеще и за бъдещите поколения. И трето, законност и върховенство на закона и защита на основните права. Това са и трите стълба на конвенцията от Орхус, както знаете. Немалко значение за този нов завет имаше аварията в АЕЦ Чернобил, която причини огромни злини,
докато имаше наказателна присъда, една от малкото присъди във всички комунистически държави в преход, която беше произнесена и изпълнена. За лъжа към гражданите, много от които си отидоха от най-различни заболявания, ракови и така нататък, следствие и на тази авария. Разбира се, имаме новите завети на Фукушима, а сега удачно беше посочен и въпроса с войната в Украина. Започвам историята. Преди 20 години, през април, Петър Пенчев, заместник-председател на Екогласност, Национално движение Екогласност, по това време даже беше само на секцията, поиска по реда на закона за достъп до обществена информация от Министерски съвет и от Министерство на енергетиката и енергийните ресурси, така се наричаше тогава, информация, взимано ли е решение за рестарт на АЕЦ Белене. Защо поиска тази информация? Защото Белене е проект затворен 90-92 година с актове на правителството и на Народното събрание, но изведнъж започнаха едни пиар обиколки на тогавашния министър-председател на господин Сакскобургготски и страната и някакви изявления мъгляви как ще се строи на ново Белене. Тогава Министерството на енергетиката в лицето на секретар, на главния секретар на институцията излъга, като каза, че такова решение не е било взимано. Добре, обаче Министерския съвет, когато вече бяхме били по знакови дела по закона за достъп до обществена информация, с така активната работа на правния екип на програма Достъп до информация, взе, че даде копия от решението. Така стана ясно, че всъщност се рестартира на АЕЦ Белене. Тогава Национално движение Екогласност, Ян Хаверкамп от Greenpeace подадоха жалба до Върховния административен съд за оспорване на законността, защото отново, защо припомняме, защото ние сега сме в същата ситуация. Отново се оказа, че никой не е направил анализ нито на технологията, нито на социално-икономическия ефект, нито на отпадъците от работеното ядрено гориво. Тогава министър на енергетиката беше внесъл предложението в Министерския съвет с 2 страници и 4 реда. Забележете, за строеж на ядрена централа. Както тогава се, още тогава се изрази моя колежка адвокатка, ми то да превърнеш гараж в кафене се изисква доста по-обемна документация. Министерският съвет беше решил това и, и в заседание на 15 ноември 2004 година Върховния административен съд, 3-членен състав, 5-то отделение, се събра да обсъжда въпроса. Тогава 2 от съдийките приеха, че жалбата е недопустима, защото това било решение по принцип. Обърнете внимание, че в момента също Министерският съвет по отношение на 8-ми блок твърди, че това е решение по принцип. Тогава съдията Александър Еленков, председател на съдебния състав и най-възрастен постаж в този съдебен състав, написа особено мнение, в което ето Петко Ковачев, който е също свидетел на тези събития и жалбоподател по другото дело за ОВОСа на АЕЦ Белене, така кима, тогава съдията Еленков написа 5 страници особено мнение, в което обоснова, че ако се допусне да няма съдебен контрол върху едно такова решение, нищо не пречи утре правителството да продължи проекта без всякакви гаранции за живота, здравето на гражданите и запазването на околната среда. 5-членен състав през януари месец на 2005 година потвърди това особено мнение и върна за разглеждане делото. Тогава именно, както преди малко спомена професор Касчиев, правителството разбра, че не може така. Тогава се, разбира се, имаше други проблеми, създадена 10 000 страници документация, която беше маркирана с гриф за служебно ползване, нямаше достъп до нея. Ние отново се борихме тогава. Нашия изпълнителен директор Гергана Жулева дигна голям скандал в Министерство на енергетиката и всъщност бяха допуснати неправителствени организации да четат тази документация. Между Коледа и Нова година, точно така. Да, за да може в началото наистина на
точно около Иванов ден да се проведе общественото обсъждане. След това се взе новото решение, февруари месец всъщност, 2005 година, което беше отново обжалвано. Тогава вече Върховния административен съд на 3 члени, на 5 члени състав прие, че анализите са изпълнени, обществено обсъждане има, а пък ние не сме доказали липсата на анализ на управлението на радиоактивните отпадъци и отработеното ядрено гориво. Много е странно, че не си доказал съществуването на нещо, което не съществува, очевидно, но няма да влизам в правната тематика. Продължиха делата и по отношение на изборна площадка. Петър Пенчев тогава заведе и още едно дело по отношение на избора на площадка и в документацията за изборна площадка, която се случи 2007 година вече, стана ясно в една бележка дълбоко законспирирана под номер 133, че самата агенция за ядрено регулиране е казала тогава, ме извинявайте, но ние не виждаме никакъв анализ на отработеното ядрено гориво, неговото управление и радиоактивните отпадъци. Върховният административен съд се видява в деликатното положение, в което трябва постфактум да види, че всъщност нещо не е било свършено още преди години и удобно прие, че никой няма право да обжалва решение за изборна площадка. На 5-членен състав отново съдията Александър Еленков драматично се раздели от мнозинството на съдебния състав, пишейки особено мнение, основано на това, че е особено важно, когато става дума за ядрени обекти, гражданите да имат възможност за защита в съд на своите права, тъй като става въпрос за живота и здравето на хората. Има и един куп дела, свързани с достъп до информация. И Петко Ковачев имаше и неговата организация тогава, такива дела, Института за пазарна икономика, отново Петър Пенчев. Няма да ги изброявам, посочил съм ги в една статия от 2013 година в Медиапул и съответен текст в нашия бюлетин, който по-късно мога да ви дам. За да пестим време, 2011 година се заведоха, така, по това време възникнаха два интересни въпроса около ядрените обекти. Единият беше с опита за рестарт на малкия ядрен реактор на БАН на 7 километър, който е построен през 50-те години, когато струва ми се, че цялата идея и въобще правилата за ядрена безопасност са били на много архаично ниво. Но имаше опит за такъв рестарт и такъв увоз. С решение от 2013 година Върховния административен съд, трето отделение, отмени решението за увоз. Това решение беше потвърдено от 5-членен състав. По същото време беше подадено отново от екогласност искане за отмяна на ОВОС на Национално хранилище за радиоактивни отпадъци, затова защото технологията, която е приета, е за повърхностно, а не за дълбоко геоложко погребване. Още 2011 година, когато започна това дело, първоначално беше прекратено, че няма правен интерес. Това също нещо е интересно и често срещу се в съдебната практика, че няма правен интерес жалбоподателя. 7-членен състав отмени и върна за разглеждане по същество, след което 2013 година първо 3-член състав на трето отделение, и след това 5-членен състав отмениха този увоз и слава Богу, поне от това нещо българското правителство се отказа, защото все пак това е една оживена част от града, където има детски градини, училища и така нататък. Също се случи с Националното хранилище за радиоактивни отпадъци. Решението за увоз беше отменено, защото в тогавашната стратегия за управление на радиоактивните отпадъци имаше едно приложение номер 6, което въвеждаше документ на МАЕ, Международната агенция за атомна енергия.
След като три члена ни, последствие пет член състав, отмениха ОВОСа, Националното хранилище, заради това, че повърхностното погребване е по-малко безопасно и същевременно има нормативно изискване за това да се държи сметка за живота и здравето и за бъдещите поколения, Министерски съвет, и това беше едно интересно подаване на топката между Борисов и Орешарски, които иначе на повърхността бяха противници в политически аспект. Министерски съвет веднага след това решение отмени приложение 6, което въвеждаше стандарта на МАЕ. За да може да си създадем удобно, и всичко това става след Фукушима, забележете, т.е. след като целият свят получи завета за по-сериозно работа по безопасността на ядрените централи и Европейския съюз разви законодателство. След отмяната имаше ново дело срещу тази отмяна. Три член състав на Върховния административен съд прие, че няма правен интерес жалбоподателите да искат такава отмяна. Петчленният състав драматично се раздели на трима на петима съдии, като двете съдийки обосноваха много сериозно това, че не може една стратегия, която по силата на закона трябва да бъде подложена на обществено обсъждане, да се приеме след това, че може да се изменя без да имало обществено обсъждане, без да е бил ясен проекта, без да обсъден, и в крайна сметка никой няма и право да постави въпроса за законността. Продължаваме нататък. 2015 година стигнахме до нея. Тук вече имаме два въпроса, които възникнаха. Единият въпрос беше за продължаването на живота на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй, което продължаване на живота на реакторите беше извършено с отказ на Министерството на околната среда и водите да извърши каквато и да е оценка по закон за опазване на околната среда, да извърши ОВОС на тази дейност. За това, че жалбоподателите, сред които отново Национално движение Екогласност по това време, дръзнаха да поставят този въпрос, те бяха наказани с разноски за адвокатски хонорари в размер на по 20-50 хиляди лева, като най-накрая по искането на Екогласност за отмяна, съдебният състав заяви, че той се съобразява с възражението за прекомерност на разноските и затова ги намалява на 12 000 лева. Благодарение на това решение на 7-членния състав, България беше осъдена в Страсбург по делото Национално движение Екогласност срещу България, решение от 2021 година. По-нататък издаде се ОВОС на 7-ми блок. Този ОВОС беше отново обжалван в съда, като тричленния състав прие, че ОВОС е незаконосъобразен, защото не са взети предвид всички проекти, които се планират в сферата на ядрената енергетика, нали, няма съобразяване в стратегията, и освен това отново за пореден път не е решен въпроса с радиоактивните отпадъци и отработеното ядрено гориво. Петчленен състав отмени това решение. Нали, само да кажа, че тук съдия Донка Чакърова беше докладчик, която продължава да правораздава в пето отделение. Петчленен състав отмени това решение, след което ми се струва, че имаше и отказ да бъде отменено на 7-членен състав. И стигаме до интересното предходно решение, дело преди настоящото дело. Това е последното дело по сагата Белене. През 2018 година двете политически председателите на двете политически партии, ДСБ и Да, България, подадоха жалба срещу решение на
Министерския съвет ново решение, за леко завуалирано, за рестарт на АЕЦ Белене. Този рестарт беше извършен по един комичен, ако не беше трагичен с оглед последиците, възможните последици начин, а именно с отмяна на решението за отмяна на решението за изграждане на Белене. Тъй като Върховният административен съд, четвърто отделение, даде указания по дело 91-27 от 2018 година, че не може политически партии да бъдат приети за заинтересовани жалбоподатели. Делото се продължи от председателите на двете партии, Атанас Атанасов от името на ДСБ, нали, който не от името, а от собствено име, и Христо Иванов, който беше председател и продължава да бъде на Да България. С определение от началото на 2021 година, след като преди това Върховния административен съд беше обявил като общ административен акт, т.е. такъв, от който имат засегнатост неопределен кръг хора, беше обявил за делото в Държавен вестник. След това, след пенсионирането на съдията-докладчик, в началото на 2021 година, с определение той прекрати делото, като прие, че никой няма правен интерес да оспорва решение за изграждане на ядрена централа. Въпреки, че беше пропуснат срока за обжалване на това определение, оставяме историята да даде отговор на това защо, все пак успяхме да възстановим срока по отношение на жалбоподателя Христо Иванов, когато аз представлявах по това време, и подадохме до 5 членен състав, който остави в сила това определение. След тази предистория, ние идваме до момента, в който се взе решение за изграждане на 7 и 8 блок, без да има нито един анализ, нито една дума. За разлика от решението, от предложението на министра на енергетиката през 2004 година, където към тези две страници и 4 реда имаше представено едно малко докладче, Петко ще ми помогне, на кого беше, на Делойт или някакво такова. И на Парсънс. Да, Делойт в последствие изработи по-големите, а това беше на Парсънс, едно от 20-ти на странички. Този път ние не сме известени да има и докладче от две странички по въпроса, примерно, за технологията или някой друг от въпросите по член 45. Напротив, вместо това, ние се събудихме в началото на този месец, който още не е приключил, с едно за пореден път тайно внесено, без обществено обсъждане, предложение за отмяна на цялата процедура по член 45 от Закона за безопасно използване на ядрената енергия, написано и предложено с Народното събрание от господин Делян Добрев и негов колега от Движението за права и свободи. Това е, беше гласувано на първо, а може би и на второ четене това предложение. Така че предстои да видим за какво става въпрос. Моето лично убеждение, да кажа в заключение, е, че темата ядрена енергетика в България очевидно е обект на много високи интереси, които далеч надхвърлят националното, което обуславя взимане на непрозрачни решения, необмислени решения, без анализи, без изследвания, без обществено обсъждане и с една много силно натисната съдебна власт, която виждате, че основно в особените мнения и тук-таме в някои важни решения успява да защити правата на хората. Благодаря на адвокат Кашимов. Звучи като така, един безкрайен низ от доста повтарящи се истории през годините. Аз изкушавам веднага да попитам, а има ли нещо, което е било изпълнено по процедурите, което сте открили? И втория ми много кратък въпрос е,
има ли ново поколение питащи? Защото дали, виждам, че работите с едни хора, които много знаят, много години са в тези кампании. Радвам се, че не са преживяли бърнаут за всичкото това време и продължават да инвестират толкова силно. Но има ли ново поколение? Ако няма, това проблем ли е? Благодаря. Аз ще се стремя да бъда съвсем кратък. Първо, аз понеже винаги съм бил оптимист, мисля, че много неща се изградиха през годините. Самия факт, че правителствата се видяха принудени да търсят подкрепата на народните събрания, за да си измиват ръцете, че направиха този абсурден референдум, но това беше пак за да се размие отговорността. Все пак, и че толкова много играят тази игра, все пак показва някакво развитие. За съжаление, за мен представата, че има развитие, главоломно се срути в последните години, когато приеха, че двама политици нямат правен интерес да оспорват решения за изграждане на ядрена централа, и сега, когато видяхме, че е възможно такива решения се вземат без всякакви анализи. По втория въпрос, много са малко вече. Значи, един от жалоподателите сега е Петър Кърджилов, който е относително млад човек, но той също е така малко по-скоро свободен електрон, макар да е свързан с неправителствени организации, нали, няма някаква по-голяма група хора, които да действат. А що се отнася до това експертно знание, което виждаме тук и от професор Кащиев и от другите изследователи, аз по-рядко виждам млади хора. Доволен съм, че колегата от ЦИЦЕ пак е по-така друго поколение. Но да, аз смятам, че е много важно тази щафета да се носи, защото всички ние сме уязвими от времето и не може до безкрайност. Петър Пенчев, примерно, мисля, че вече към 80 годишен, не може до безкрайност едни и същи бегачи да носят факлата. Сашо, аз искам ти благодаря за това подробно изложение. Забравил съм сигурно 2/3 от тия неща и е много добре да го напишеш наистина в такъв вид. Две бързи уточнения. Когато съдия Еленков написа особеното си мнение и после 5-членката върна отново на 3-членката, вече нямаше особено мнение. И аз ще го кажа защо. Защото сегашният конституционен съдия Константин Пенчев, тогава шеф на ВАС, използва цялата си възможност за репресии, за натисне Еленков, който дори написа един вид самопокаяние по темата. Това беше една от черносотническите действия на българския административен, върховен административен съд. Поне по тия дела. А второто, относно симбиозата между парламент и правителство в момента, което виждаме от няколко години, всъщност това е мръсната тайна на така наречената сглобка, защото правителствата отказват да действат, но пък парламента им дава така един вид сигнал: действайте в тая посока, ние сме зад вас всички. Първото такова решение започна с една дивотия на Възраждане 20-та година и всички го харесаха. А лошото е, че в тая завера вече и Конституционния съд с по делото, което беше пак за Козлодуй, което има определение, че няма да го процедират, защото, видите ли, решение на Народното събрание по Козлодуй, то беше от януари 21-та, там, когато имаше две много гадни решения, едното за Мариците, другото за Козлодуй, нямало да го процедират, защото понеже нямало стратегия за развитие на енергетиката, решението на Народното събрание замествало частта за атомната енергия и по този начин то било стратегически документ. Едва ли не. Някаква така дивотия, прочти го, ще пратя номера, но искам ти кажа, че заверата в момента е огромна и няма, според мен, структура, държавна институция, която да застане на страната на реалните действия и на законността. Мерси.
Може ли да допълня само нещо? Да, действително тази сглобка, тази уродлива комбинация, ето ще ви кажа още едно проявление. Значи, помните, че беше удължен живота на 5-6 блок преди няколко години. Затова обаче имаше възражения от неправителствени организации от Румъния и от Сърбия, че за да бъде продължен живота е трябвало да се направи оценка на въздействието върху околната среда, което имаше своите основания, защото са сменени основни компоненти, например генератори, цилиндри на турбини, построени са много здания, всичко отгоре. Колегите от Козлодуй, те се хвалят колко мерки за модернизация са направени, обаче хората от този комитет по конвенцията за ОКОС, като прочитат, че са направени 220, да кажем, модернизации, казват, о, това е съществено изменение. Имаше голяма битка, значи да се бъде осъдена България по тази конвенция, че не се е съобразила с нея. Сега, постигна се едно компромисно така разбирателство, че следващия път, когато се удължи живота, когато се издаде нов лиценз, трябва да се направи ОВОС. Как постъпиха народните представители, начало с прословутия господин Делян Добрев, внесоха предложение, при което лиценза за експлоатация от 10 години става безсрочен. И като става безсрочен, значи няма да има удължаване, няма да има нов ОВОС. И казват, а, ето, ние ви поведохме с 1-0. Това са прости хора, които не могат да се представят последиците от те. Ами предстои ОВОС за 8-ми блок. Ама никой вече от тези, които са засегнати, нали, от това, че не се спази договорността, ми няма да погледнат джентълменски на това въпрос, ще се постарат да ви сложат, нали, един голям прът в колелото. Те така стоят нещата, просто напълнение към пет. Благодаря. Аз си признавам, че като модератор ми е много трудно да прекъсвам тези изказвания, защото всичко е изключително важно, което чуваме по темата. Думата на следващия ни панелист, професор Стоилов. Може ли да помоля да ми бъде включена на презентацията? Да, разбира се. Така. Благодаря ви. Здравейте, уважаеми колеги и приятели. Преди всичко приемете моите благодарности. Може ли? Да, благодаря. С това копче. Сега. Моите благодарности за доверието и поканата да участвам във вашата дискусия по темата за зеления преход и дали България има нужда от нова ядрена електростанция. В представянето си най-напред искам да кажа няколко думи за зеления преход като част от много по-голям световен процес, после за развитието на енергетиката и нейното стратегическо планиране и накрая ще отговоря на конкретния въпрос от днес, има ли нужда България от нова ядрена мощност. Популярно се счита, че понятието зелен преход и зелена икономика започват от 2019 година, когато Европейската комисия публикува документите по така наречената зелена сделка, но всъщност този преход има много по-дълга история. Корените му се намират в анализа на европейската и световната цивилизация след индустриалната революция, които големият унгарски икономист Карл Полани прави и издава още през 1944 година. Той въвежда понятието велико преобразяване, Great Transformation, което предвижда изменения на националните стопанства по цял свят, за да се избегнат вредите върху земята и екосистемите, както и обратното въздействие на тези увреждания върху човешкия род. Минават дълги години и много дейности по развитие на философията на Полани,
И през 1980 година за първи път официално е използвано понятието Sustainable Development. Според мен и според други хора, коректният му превод е укрепващо държеливо развитие, а не устойчиво развитие, както се е наложило у нас. Относно развитието на човечеството и планетата, в доклада на Междунационалният съюз за опазване на природата. Минават още 35 години, докато целите за държеливостта на планетата и на човешките и животински родове и общества се приемат от държавните глави и високи представители на 70 годишния юбилей на Организацията на Обединените нации, състоял се в Нью-Йорк от 25 до 27 октомври 2005 година. Тези цели за държеливост са определени при съобразяване на множество обстоятелства, влияещи върху развитието на обществото и неговата глобализация, чрез съвместното планиране на индустриалните и енергийните технологии, на икономиката, на околността, включително климата и не на последно място по модерност и значимост, така нареченият интернет на нещата, като съчетание на информационни технологии и обществени взаимоотношения. За известно време тези цели бяха превърнати в идеология, политика и бизнес на световни кооперации, но напоследък са засенчени от мрачни действия. В момента светът, Европа и България преминават през велик преход към създаване на нов световен ред и постигане на определени цели за 2050 година. Той се различава от идеалистичния път за държеливо развитие. При него националните енергийни стопанства преминават през велик енергиен преход, като част от геополитическите процеси, които предопределят бъдещето на планетата чрез влагане на огромни човешки, материални и финансови средства. Планирането на стъпките по тези преходи е висша наука, която в стария европейски свят и в Съединените щати се развива възходящо повече от 100 години. А у нас по времето на прехода тя бе напълно заличена. И едва през миналата година се появи първата монография на тази тема. Ето я всъщност, много от вас вече я познават. Тази монография е наречена Методология за стратегическо планиране на националната енергетика, но това заглавие, претенциозно звучащо, не бива да ви плаши с представа за сложна, отвлечена и трудно разбираема материя. Напротив, в книгата няма висша математика и подробни сложни модели, а систематизирани и увлекателно изложени необходими знания за съчетано планиране на енергийните и другите стопански системи и цялостното обществено развитие. Да не си хваля сам стоката, но съм убеден, че в книгата ще намерите убедително аргументирани отговори на много от вашите въпроси, както за обществените преходи по света и у нас, така и за енергийните преходи, включително сегашния преход към зелена енергетика и икономика. Например, в първата и част са разкрити основни знания за енергията и енергетиката, чрез които ще преосмислите и допълните познанията си относно значението на различните енергийни източници и енергийни носители, енергийните преобразования и техните влияния, енергийните технологии и кои от тях са зелени, с съответните енергийни, природоопазващи, икономически, обществени и други характеристики. Каня всеки да прегледа съдържанието на останалите части от тези книги, които съм донесъл, или пък от публикуваните представителни извлечения в платформите, които разпространяват книгата. Те са Biblio.bg, Helicom.bg и Ozon.bg. Сега да премина към отговора на съществения днешен въпрос. Има ли нужда България от нова ядрена мощност? Първият отговор на въпрос. Има ли нужда? Краткият отговор е не. И този отговор не го давам аз. Той се съдържа в интегриран план в областта на енергетиката и климата на Република България за 2021-2030 година, приет от Министерството на енергетиката и Министерството на околната среда и водите през 2020 година.
Там на страници 17, 162 и 257 е записано, че новите 2000 мегавата ядрена мощност не са нужни за националния електроенергиен баланс, а са предназначени за износ. Няма да се спирам на въпроса кой печели от този износ и кой е финансирал прокарването на този текст, така наречения план, защото добре знаете обществената тайна и ще премина към вторият отговор. Вторият кратък отговор се съдържа в друг документ, публикуван на 23 февруари 2023 година от Министерството на енергетиката, който е наречен Стратегическа визия за устойчиво развитие на електроенергийния сектор на Република България 23-53 година. В този документ с порочно съдържание е вкарана същата вредна за държавата теза. България да изгради поне два ядрени хилядника за износ на електроенергия, но и много други вредни тези. Там многократно се възхвалява вредната политика за износ на електроенергия от внесен ядрен първоизточник. Типичният цитат е: България традиционно е нетен износител на електроенергия за целия регион и сред основните стратегически цели към 2053 година е запазването и надграждането на тази роля. Защо това трябва да бъде така, не е казано. Съществуват още много значими фактори, които пораждат вреди за българската държава от изграждането на 7 и 8 блок в АЕЦ Козлодуй. Тях съм ги описал в открито писмо до президента, до министър-председателя, до председателя на Народното събрание, до главния прокурор, до председателя на БАН и до последния председател на Националното движение Екогласност. Същинската част на писмото е изложена на 17 страници, а ползваната литература съставлява други 5 страници, като това писмо е достъпно на тази страница, която съм цитирал, Energy Planning BG публикации, която е всъщност страницата на нашия проект, финансиран от фонд научни изследвания във връзка с създаване на научна методология и математически модели за планиране на развитието на националната енергетика. Това открито писмо бе заведено в деловодствата на съответните държавни институции на 10 януари тази година и, както може да си представите, до сега нито една институция не е отговорила. В следващите слайдове съм избрал някои кратки извадки, чрез които се стремя да ви подтикна към по-активни действия. Допустима ли е работата на ядрена мощност от типа АП-1000 българската електроенергийна система? Конкретно за тая мощност отговорът отново е не. Защото на първо място поради енергийната неефективност. При работа на пълна мощност коефициентът на енергийна ефективност на разглежданите ядрени електростанции не надминава 33%, поради присъщата по-ниска температура и налягане на парата спрямо тази на другите парни електростанции. Този коефициент, както тук професор Касчиев нееднократно подчерта, намалява още повече при работа с по-малка от пълната мощност, която ще бъде неизбежна. На второ място – икономическата неефективност. Според Световната банка, Лазард и други водещи финансови институции по света, себестойността на електроенергията от проектираните нови ядрени електростанции вече е по-висока от най-високите, т.е. от прирастните, допълнителните, добавъчните цени на пазара на електроенергия и вложените капитали вече не могат да се възстановяват за приемливи срокове. На трето място – неконкурентност и непригодност за участие в електроенергийния пазар. Поради по-високата себестойност от прирастната цена на електроенергията, произвеждана от другите работещи агрегати, и освен това невъзможността за регулиране на работната мощност в широк диапазон и невъзможността за пускания и спирания. До някъде проблема с регулирането на работната мощност е преодолян от реакторите във Франция, но у нас технологията АП-1000 не предполага такива добри възможности. Следващата причина – неподатливост на поевтиняване.
Измежду всички енергийни технологии в периода от 1974 до 2008 година, страните членки на Междунационалната енергийна агенция са вложили най-много пари за технологични усъвършенствания в ядрените технологии, които да намалят себестойността на произвежданата електроенергия. Тук тези цитати, които са в квадратни скоби, са от литературата, приведена в откритото писмо, и който се интересува, може да свали писмото и да ги разгледа и тях. Резултатите обаче от тия вложения не са приемливи за вложителите, защото нивелираните или изгладените цени на електроенергията от ядрените електростанции без субсидиране се увеличават. През това време технологиите за производство на електроенергия от възобновяеми източници се усъвършенстват с значително по-малко средства за научни проучвания и техните изгладени цени намаляват. Вложените пари в слънчеви инсталации вече се възстановяват за 4-5 години, а във вятърни за по-малко от една. Поради това вложителите престанаха да влагат пари в изграждане на ядрени електростанции в богатите страни, в Австрия, Германия, Дания, Италия, Испания, Люксембург, Португалия, Швейцария, САЩ и други. За да се поддържат приходите за съответните ядрени индустрии, собствениците им насочиха дейностите по финансиране и изграждане на ядрени електростанции към източните държави, които са съгласни да изплащат вложения с вътрешна норма на възвръщане, която е по-ниска от вложителските прагови норми. Разликата между двете норми показва степента на обедняване на съответната държава, причинено от изплащането на икономически неефективните ядрени обекти. И последен така по-съществен фактор, това е неплащането за вънкашности. Икономическите последствия от всички увреждащи изпускания засягат не само купувачите на съответния енергиен продукт, а всички жители на Земята. Остойностяването на разходите от уврежданията е сложен процес, който се характеризира чрез отделна икономическа категория – externalities. Така обществената цена на един енергиен продукт представлява сума от частната, явната цена и външната – цената за externalities. Паричното изражение на ядрените аварии може да достигне до десетки и стотици милиарди евро. И сред обществото има голямо безпокойство от такива аварии. Но няма прият метод за включването на риска от такъв ненавистен инцидент в икономическите анализи. В системите за търговия с изпускания, емисии на английски, не са включени вредите от редките, но огромни ядрени аварии и радиационни инциденти, както и оценките за риска от нарушаване на договора за неразпространение на ядреното оръжие. Изводът е, че ядрените електростанции не са равнопоставени на останалите при плащанията за вънкашности. Тъй като всички енергийни инсталации плащат за изпускани парникови газове и други вредни емисии, но никой не плаща за ядрени и радиационни увреждания. Да преминем към заключението. Основният въпрос е дали България ще участва с печалба и благополучие или с загуба в прехода към нисковъглеродна икономика. Отговорът на този въпрос зависи от качеството на развитие на процеса на планиране на българската национална енергетика, каквото планиране за сега, държавно планиране, липсва. И не само държавно, няма и други организации, които системно, организирано, с подавана, организирано и подредено информация да работят по тези въпроси. Затова и ние сме винаги неподготвени, за да може по този начин да се взимат решенията, както тук каза и адвокат Кашъмов, този процес системно не се започва и не се създава. Но ето тук едни оценки, че световни финансисти оценяват, че в резултат на
прехода към нисковъглеродна икономика. Световната финансова система ще получи допълнителни приходи от 1,5 трилиона долара. В зависимост пък от предприетите политики, прехода към безнисковъглероден транспорт може да спечели 3,5 милиарда долара или пък да загуби 2,5. Но всичкото това зависи от енергийните планирания. У нас такова, за съжаление, няма. А сега да зададем риторичен въпрос. Дали България върви към печалба и благополучие или към загуба чрез така наречената дупка в Фонда за енергийна сигурност, поради която трябва да се увеличат цените за електроенергията при крайните потребители. Управляващите твърдят, че дупката е породена от намалените вноски на електропроизводителите. Аз мисля, че дупката е породена от превода на 1,5 милиарда лева към предприятието нови ядрени мощности и това поскъпване ще бъде само първото следствие от поетия път към насаждане на ядрена енергетика. В залата тук има действащи финансисти и икономисти. Нека да потърсят фактите, да ги анализират и да кажат кой крив и кой е прав. Накрая искам да върна мислите ви към мащабността на проблема, за който ни събраха любезните домакини от заземята. Когато в средата на миналата година ръководството на Института за ядрени изследвания и ядрена енергетика забрани издаването на тази книга в издателството на БАН, аз бях изумен от непробиваемата цензура в най-голямата научна организация в страната, която се проявява в условията на демократична България. Когато ръководителите на 25 държави подписаха декларация за трикратно увеличаване мощността на ядрената енергетика към 2050 година, бях потресен от строго и безпардонно организираната политика към дънните държави. Когато Народното събрание започна да управлява плановете за изграждане на 7 и 8 блокове в АЕЦ Козлодуй чрез негови решения, бях потресен от строго и спешно организираната антидържавност. Когато ръководителите на държавите членки на Европейския съюз приеха път за ядрено и военно развитие на Европа, бях потресен от строго и спешно организираната античовечност, опасностите от която надвишават опасностите от климатичните изменения. При тази световна мащабност на проблема, личният ужас на един гражданин и учен е капка в морето. Организираната, благодаря на домакините, дискусия събира повече капки, но и те не са достатъчни. За да се върне света и България към пътя на държеливото развитие са необходими много морета и даже океани от капки. И така, накрая разрешете да благодаря на Фонд научни изследвания за финансирането на изследванията, които направиха възможна тази книга. И да ви благодаря за вниманието. Заповядайте за въпроси. Благодаря. Много благодаря на професор Стоилов. Като човек, който прочетах книгата ви, тя е много разбираем и цялостен курс по енергетика, така че горещо препоръчвам на всички, които и имат познания по темата, но и за всички, които те първа прохождат по темата. Сега един провокативен въпрос имам, който преди време съм задавал, но искам сега и публично да го задам. Регионалната картина, казахме, че много държави в момента вървят към опити за изграждане на нови ядрени мощности тук в региона. Държави като Словакия, които вече са на 60% ядрени мощности в енергийния си микс, също планират нови ядрени мощности. Ние, чехите, сме на 35-40% в енергийния микс.
това е така, някои от държавите наистина имат много сериозен дял на ядрена енергетика в електроенергийния си микс. Държави като Полша, които сега се опитват да прохождат, планират, ако успеят изобщо да изградят тези ядрени мощности, а те да бъдат по-скоро в долните двуцифрени проценти. Нещо, което чух и неведнъж като защита на идеята, че трябва да има малко базови ядрени мощности в електроенергийния микс, е, че ядрените мощности подпомагат ВЕИ. Ако са в някакъв дял, който е, да кажем, от около една пета като дял в електроенергийния микс. Сега една базова мощност, като си я представим на графика, аз много често така черта, за съжаление, тук нямам нещо, на което мога да направя. Имаме потребление, което варира по някакъв начин. Имаме производство от ВЕИ, което също варира по някакъв начин. Трябва да ги доближим колкото се може повече, за да имаме този баланс между производство и потребление. И имаме една базова мощност, ядрена или някаква друга, която е почти равен тон във всичко това. Как подпомагат ядрените мощности? Могат ли да подпомагат ядрените мощности наистина? С гъвкавост или без? Развитието на възобновяемите енергийни източници. Благодаря, господин Кондарев. Въпросът е и много интересен наистина. И той ми дава възможност да обърна внимание на това, че напоследък смисъла на базовите или базисните мощности вече е съвсем различен. Това не е вече класическото понятие. Вече е базовата мощност или трябва да се разглежда по съвсем нов начин, или да отпадне като понятие. Защо? Защото класическото понятие за базова и базисна мощност предполага, че това е най-евтиният източник в състава, който, нали, в портфолиото на съответна енергийна компания, което портфолио тя формира за представяне на пазара. Този източник е най-евтин, той работи постоянно, не подлежи на промени. Напоследък, във връзка с това, което ви казах и тук, ядрените първоизточници въобще не са най-евтините. Тоест, те въобще не отговарят на този смисъл на базисна мощност. Те са значително по-скъпи в пъти от произвежданата мощност от слънчеви, фотоволтаични и вятърни инсталации. Всяка енергийна компания, формираща портфолио и предлагаща го на някаква енергийна борса, първо, нали, се стреми да продаде, да включи, да използва максимално мощностите си от възобновяеми източници, чиято енергийна компонента всъщност е нулева. Нали така? Веднъж след когато бъдат построени, те трябва да бъдат по възможност максимално използвани. След като това е така, и след като ядрените централи, дори да допуснем, че те са следващи по себестойност в merit order-а, подредбата по себестойност на производствените мощности, което също не е така, но в такъв случай ядрените централи трябва задължително да участват в регулиране, да обират, и да се каже, нали, съвсем жаргонно, луфтовете в товаровата диаграма, които се получават като разлика в товаровите графици на възобновяемите източници, тези, които са с нулева енергийна компонента, и товаровия график. Възможно ли е това за ядрените цен? Това е задължително за тях. Възможно ли е? Очевидно не. Както и професор Касчиев многократно обърна внимание на това. Базовите мощности, новите базови мощности, които трябва да работят постоянно и максимално да бъдат използвани, са именно мощностите с нулева енергийна съставляваща, нулева променлива съставляваща в тяхната себестойност. Но, нали, тук се залага на някакво такова емоционално построяване на
блокове, които след като ги имаме, да бъдат използвани. Ама и тогава те имат енергийна компонента. Ядреното гориво и стопанисването на това гориво не са без пари. Друго нещо. Ще го довърша. Благодаря. Това е. Здравейте, професор Стоилов. Благодаря ви, Георги Стефанов. Слагам си шапката на университетски преподавател и аз от 15 години преподавам. И да ви попитам, знаете ли, че преди 3 дена се открива в Стопанския факултет от доцент Наско Георгиев, сигурно го познавате, нова магистърска програма по ядрени технологии, менеджмент и иновации. Въпросът ми е към всичките останали панелисти, защото всеки от вас има и такава функция, роля и контакти. Крайна сметка, всички тези, които чухме и ще чуем до края на деня, не смятате ли, че следва някакси да отидат в образователната част, защото тази нова магистърска програма е отворена с Агенцията за ядрено регулиране и да не ги изброявам останалите, неки прочие, въвлечените, тези, които всъщност правиха грешките, това, което чухме от предните панелисти. И в крайна сметка, ако ние ще учим студентите за им спестяваме лошите практики и правилните решения, не знам до къде ще ги докараме. Лъжиме децата си. Какво е вашето мнение? Аз мога да ви съдействам да се говори с тях по това направление като колеги с колеги. Благодаря. Благодаря, господин Стефанов, за вашия въпрос. Разбира се, аз знам, че има такава специалност, която се открива в Стопанския факултет. Не знаех, че вече от 3 дни е открита, но знаех, че предстои това откриване. За съжаление, се получи едно малко. Аз много добре познавам доцент Георгиев, един така уважаван български икономист и декан на Стопанския факултет в Софийския университет. За съжаление, обаче, въпреки че той е член на нашия екип от учени по този проект с фонда научни изследвания, от известно време не можем да осъществим с него контакт именно по този въпрос, който задавате. Не мога. Аз лично считам, че наистина не бива да бъдат заблуждавани бъдещите специалисти, бъдещите управленци в енергийната система по този начин. И просто ядрената енергетика в този вид, особено с АП-1000, няма място в нашата енергийна система. Благодаря. Благодаря. Понеже въпросът беше отправен към всички панелисти, но аз ще помоля да го запазим за края, за финалните слова и да преминем към следващия ни панелист, Мартин Владимиров от Центъра за изследване на демокрацията. Само докато презентацията се подготвя, аз ще кажа, че Европа се раздели на два лагера през последните 2 години. Едните са пропонентите на възобновяеми енергийни източници, всъщност клуба на приятели на възобновяемата енергия. И другия блок, начало с Франция най-вече, които всъщност промотират идеята за ядрена енергетика и продължаващо развитие на ядрени мощности. Мартин, думата е това. Благодаря ти, Нади. Аз само ще се подбърна. Ние правим от 10 години моделиране на българската енергетика и се опитваме да накараме българските власти да възприемат някои от допусканията и логиката на тези модели. Така че не е пълно вярно, че няма никой, който се опитва да се занимава с дългосрочно планиране на българската енергетика, но и на цялата икономика, защото трансформацията не е свързана само с българската енергетика, цялостно с декарбонизацията на всички отрасли, включително индустрията, транспорта, сградите, селското стопанство. Днес обаче ще се спра върху енергетиката и най-вече върху електроенергетиката, тъй като това може би монополизира 90% от обществената дискусия в България. Заглавието е провокативно, но презентацията ми е скучна, защото мисля, че част от причината за завладяването на българската енергетика е, че се правят и се взимат решения, които не са основани на данни, на факти, на дългосрочни прогнози, анализи,
а всъщност се натаманяват числата, така че да съвпаднат с конкретните частни интереси или чужестранни държавни такива. Дали руски, американски, френски, няма голямо значение. Нашите институции и мрежите за завладяване на българската енергетика са cash and carry, както казваше Иван Василев, си спомням, 5-6 години. Cash and carry в смисъл, че който даде кеша, той неговия интерес е carry напред. И за да се обясни обаче този модел, се създават тенденциозни анализи, поръчкови, с сериозно политическо вмешателство, за да могат да се така оправдаят определени инвестиции. И аз отново ще се обърна към светилата в анализа на българската енергетика и специално към Пламен Цветанов, който не е сред нас вече, мир на пръха му, който от 2006 година направи контраанализ на анализа, който беше публикуван от НЕК тогава за очакваното потребление на електроенергия в България, който анализ беше поръчан, за да може да се оправдае строителството на АЕЦ Белен. И тогава анализа, правете ме ако греша, предвиждаше към 2020 година България потребява 60 тераватт часа електроенергия. Може да преувеличава, но беше, грубо казано, 62. Благодаря ти, Петко. Значи двойно увеличаване на потреблението към 2020 година. На практика към разликата между 2006 и 2020 беше нищожна. Тоест имаше стагнация на електроенергийното потребление, както Пламен Цветанов тогава написа подробен научен труд, който никой не обърна внимание, може би, освен Център за следа на демокрацията 2009 година, когато го включихме в един наш доклад. Този анализ казваше именно обратно. Заради отделянето на икономическото развитие, икономически растеж от електроенергийното потребление, заради преструктурирането на българската икономика, ориентиране към услугите, повече енергийна ефективност и така нататък, всъщност няма да има увеличение на електроенергийното потребление. Превъртайки времето към 2024 година, отново в ревизираната версия на ИНПЕК се залага чувствително повишение на електроенергийното потребление. Това беше и резултат от едно поръчково моделиране на двете американски въглищни централи ЕСГЛ и Контурглобал от миналата година, което също показваше сериозен ръст на електроенергийното потребление. Това изследване така дава доста енергия и сила на две мрежи за завладяване на българската енергетика, въглищната мрежа за завладяване и ядрената, които се сляха в едно, тъй като имат представители, които обслужват и въглищния, и ядрения сектор. Компании около кръга на господин Ковачки, не само той. И всъщност всички са доволни. Нашето моделиране, държавното им правит, или държавното планиране, както искате, винаги някак си се опитва да угоди на всички мрежи за завладяване на държавата. Та ние в този контекст натиснахме много силно Европейската комисия миналата година да не позволи лобистското моделиране да стане основа на стратегическото планиране на България. Не че успяхме особено, но поне в Комисията за енергиен преход вътрешно се споразумяхме за нещо по-умерено. И това по-умерено ще ви го представя сега. То е базирано на сътрудничество между Европейската комисия ние и Унгарския институт РЕК и стъпва на едни по-логични допускания за електроенергийното потребление и заобщо инвестициите в различни мощности. Това изследване, което стъпи като основа на доклада, който публикува Комисията за енергиен преход, беше изобачено в последния документ, който всъщност беше основа на пътната карта за климатична неутралност. И някои от основните му резултати бяха просто зачеркнати и отгоре беше добавено ядрена централа. Два параграфа. Никога моделирането не е показало нужда от ядрена централа. Нито един сценарий. Но изведнъж беше защитата ядрена централа, електроенергийното потребление е двойно по-високо, отколкото се очаква.
И ето готово, имаме дългосрочна визия за развитие на българската електроенергия. Та, какво направихме с комисията и с унгарците? Сега ще ви представя. За да очертаваме разликите с сегашната версия на Интек. Разгледахме два сценария, както бяха разгледани в комисията за енергиен преход. Един сценарий за късно извеждане на въглищните централи до 2038 година и ранен сценарий за извеждане до 2030 година, като и в двата сценария не се предвижда строителство на нова газова мощност, т.е. политически детерминирано такова строителство. Защо се концентрираме върху въглищата? Защото всъщност параметрите на планирането на българската енергетика се основават около скоростта за декарбонизация на сектора, така че както знаем, две трети от емисиите в енергетиката идват именно от въглищата и от природния газ, затова и фокуса на моделирането е върху тях. Но, разбира се, се допускат всякакви технологии, т.е. оптимизират се всякакви технологии, за да може да се види какво ще замести или няма да замести съответно въглищните централи. Та ето резултатите. Според нашето моделиране, въглищните електроцентрали остават ключов източник на електроенергия до 2025-2026 година и след това стремглаво излизат от системата и към 2030 година само в късния сценарий, т.е. сценарий с късно извеждане на въглищните централи, все още имаме мощности инсталирани в системата към 2030 година. В ранния сценарий нямаме. И то не е заради политически причини, те просто тези централи не са конкурентни на пазарните условия и затварят по икономически причини. Любимо мото, впрочем, на много политици у нас, за да могат едва ли не да си заровят главата в пясъка, когато дойде време за разпределяне на субсидии. И да кажат, ами то не сме ние, те някакви лоши политици са разпределили субсидии. Никой от тези централи въглищата не може да работи без субсидии след 1 юли 2025 година и би трябвало да затвори, ако не се измисли нов таен начин за финансирането им. Ние предполагаме, че промените в Закон за енергетиката имат за цел именно това нещо. Тоест, под шапката на либерализацията да се преизмисли финансирането на въглищните централи през Фонда за сигурност на електроенергийната система от 2025 година на там. Виждате масово навлизане на фотоволтаични и вятърни централи. Нищо ново, няма да повтаряме вече ясните факти, а именно това, че частните инвестиции в сектора водят до ръст на вятърните централи, до около 5 гигавата към 2030 година, 7 гигавата фотоволтаици към 2030 година. Натам нататък ръстът е експоненциален, може да видите в тази графика. Паралелно с това не се очаква включването в системата на нова ядрена мощност, тъй като, както казаха и предишните говорители, детайлно обясниха, цената на производство на електроенергия от нова ядрена мощност не би трябвало да е конкурентна на пазарните условия. След малко ще ви покажа защо. Правили сме моделиране на цените в Югоизточна Европа до 2050 година и те не надхвърлят 100 евро на мегаватт час, т.е. Дори при най-оптимистични сценарии нова ядрена централа няма как да е печеливша. Най-вероятно, за да стане печеливша, трябва да се изведат преждевременно 5 и 6 блок, за да може да се намали предлагането на пазара и съответно потенциално цените в Югоизточна Европа, тъй като знаете, АЕЦ Козлодуй играе ключова роля за покриване на потреблението на електроенергия в целия регион. Много по-важна роля ще изиграят батериите, като под батерии нямаме предвид само литиево-ионните, ами и ролята на ПАВЕЦ, която остава ключова за функционирането на българския електроенергиен пазар и на цяла Югоизточна Европа всъщност. От ключово значение е ускоряването на ремонта на ПАВЕЦ Чаира и разширението. Както виждате, въпреки мантрите на много експерти във Фейсбук,
Модела показва сравнително ниска използваемост на електроцентралите на лигнитни въглища, на природен газ, както и ниска използваемост на капацитета за съхранение на батериите, поне в следващите 10 години. Разбира се, въглищните централи играят голяма роля все още. В следващите няколко години ще виждате 40% използваемост, но тази използваемост сега рязко намалява просто към 2300 година. В късния сценарий имаме използваемост на въглищните централи от под 5%. Какво се случва с така прословутото търсене? Нашия модел показва, че търсенето на електроенергия ще нарасне с 11% между 2025 година и 2300 година и с около 40% до 2050 година, което е породено от постепенната електрификация на много отрасли, най-вече индустрията и транспорта, но до голяма степен много по-амбициозните прогнози за потреблението на електроенергия у нас са основани на нереалистично допускане за пълна електрификация на транспорта. Нещо, което ние не смятаме, че може да се постигне заради много фактори, включително социоекономически. И не отчитат нещо много важно, именно, че България е вече много електрифицирана държава. Тя е една от най-електрифицираните държави в Европа. И всъщност потенциал за допълнителна електрификация е малък, тъй като използването на природен газ у нас е доста незначително. То е концентрирано главно в индустрията и в топлоцентралите. Топлоцентралите всъщност малко по малко отмират, въпреки че и това ще го видим. Зависи колко време се пълни бездънната яма на ТЕЦ София. Но в индустрията може би има 10 предприятия, които генерират 75% от потреблението на природен газ и всички тези компании имат планове за или електрификация, или за преминаване на биомаса, RDF, секвестрация на емисии, carbon capture and storage и какво ли не още. Водород. Сега, разбира се, тези технологии са все още некомерциални и ще мине доста време докато навлезнат, но не виждаме някаква голяма електрификация, която вече не е постигната. Тоест, индустриите, които могат да се електрифицират, са вече се електрифицирали голяма част от тях. Така. Ето това имах предвид по цени в региона. Виждате, че към 2050 година максималният сценарий е за около 110 евро на мегаватт час. Докато в периода на потенциалното включване на новите два блока от АЕЦ Козлодуй, цената е около 90-95 евро. Искам да направя едно много важно уточнение, което направи професор Кащиев. Център за съвременна демокрацията не е против изграждането на нови ядрени мощности, но те трябва да служат за заместване на 5 и 6 блок. И решението за това трябва да се случи много по-късно. Защо? Защото виждаме огромна еволюция на технологична революция, тя не е еволюция, революция, и не знаеме всъщност към 2035 година какво ще е състоянието на батерийните технологии, каква ще е ефективността на ВЕИ технологиите, дали ще имаме нови революционни способи за намаляване на потреблението и така нататък. Тоест, много е рано да се заключваме в голяма ядрена така традиционна мощност, при положение, че може и да има по-ефективни малки модулни реактори в бъдеще, но нека да изчакаме. Тоест, нашето мото е нека да изчакаме. Има време, сега не е момента да се инвестира в такава мощност. И най-вероятно това ще генерира огромен фискален дефицит следващите 30 години на България, ако все пак се вземе това решение. Така че има главно икономически фактори, според мен, да не се прибързва с това решение. Както виждате, това са емисиите. Тук не си говорим толкова много за емисии, но извеждането на въглищните централи от системата решава до голяма степен проблема с емисиите в енергийния сектор. Разбира се, не напълно, но е главният проблем. Ще го решим, мисля, че по естествен път. Големия ужас на всички плашещи експерти от Фейсбук е, че всички ще умрем по два начина, като сме на тъмно и на студено зимата.
Нашето моделиране показва, че дори при изключване на всички въглешни централи в Югоизточна Европа и без строителство на нова мощност в АЕЦ Козлодуй, говориме до 2050 година, защото след 2050 година всички ще сме мъртви, до тогава не виждаме никакъв недостиг на електроенергия и няма липса на резервен капацитет в системата. Това се случва дори при изключително високи цени на електроенергията, т.е. системната адекватност остава положителна, остава положителна до 2050 година. Това значи, че може да не е 100%, както настоява господин Цачев, 99.9999, а може да е примерно 20% и всичко да е наред, защото електроенергията никой не я спира на границата и тя тече така, равномерно. Трябва, разбира се, аз нарочно говоря иронично, защото дебат е толкова смъкнат на ниско нещо, че трябва и ние така да се съобразяваме. Според нас големия проблем е сътрудничеството между електроенергийните системни оператори в Югоизточна Европа, които трябва да си свършат домашното, да седнат заедно и да мислят как да управляват по-добре големите нови ВЕИ капацитети, вместо да мрънкат постоянно, че всички ще умрем. С този ред на мисли, ограничаването на ВЕИ централите в системата също нашето моделиране показва, че остава незначително, въпреки огромния ръст в производството. Разбира се, това означава ниски цени, нулеви цени, отрицателни цени, но за да се справим с тях има други подходи, системи за съхранение, управляване на потреблението и така нататък, но не е централизирано спиране на централи. Какво може да направим и какво следва от тук нататък? Ами само да повторя някои от заключенията. Трябва да ускорим извеждането на въглищните централи от електроенергийната система, защото те само трупат фискални дефицити и сега се караме заради тях. Всъщност дискусията в Фонда за сигурност на електроенергийната система няма нищо общо с бюджета, има общо с това как да измислиме начин да продължиме да прехвърляме парите от продажбата на квоти за емисии към въглищните централи, въпреки че трябва да ги използваме за енергийна бедност и за декарбонизация. Това е основният дебат, никой не го споменава. От тази гледна точка е необходимо премахването на механизмите за държавна подкрепа за въглищни газови централи от 1 юли 2025 година. Да видиме. Аз се басирам, че ще има някъде в преходните заключителни разпоредби на някой закон, нали, задължение да се запазва финансовото здраве на ТЕЦ Марица изток 2 до веки веков. Но това, разбира се, означава, че на 31 декември 2025 година вероятно няколко хиляди миньори ще штурмуват Министерски съвет и Народното събрание, защото никой не им е дал ясен график за икономическа трансформация на въглищните региони и ще ги остави без работа от днеска за утре. И под този натиск ние ще сключиме какви ли не сделки с дявола и толкова много милиарди отново ще потънат в бездънната яма, наречена Марица изток. Така, нови ядрени мощности в АЕЦ Козлодуй нямат икономическа логика и ще доведа до предсрочно спиране на 5 и 6 блок, според нас, като решението за заместване на 5 и 6 блок трябва да дойде след 2030 година. Избягването на прекомерното изграждане на мащабни мощности за съхранение на енергия, това според нас е също много важно, не е, и то с държавни пари. Значи изграждането на системи за съхранение вече е икономически изгодно, пазарен принцип и трябва всички големи ВЕИ инвеститори, които вероятно концентрират 75% от олигархичния капитал на страната, погледнете най-големите 10 ВЕИ инвеститори, те смислят, че имат достатъчно парички сами да си построят батерийни мощности. Разбира се, те ще вземат 99% от парите по НПВО, но това е друга тема на разговор. Финално, прехода на българската енергетика трябва да се обърне към гражданите. Ние винаги това настояваме, а не към големите играчи на пазара. И заради това има нужда от разработване на цялостна политика и регулаторна рамка за внедряване на ВЕИ сред домакинствата и малките и средните бизнеси. Те ще решат реално проблема с свърхпредлагането, те ще решат проблема и с недостига зимно време,
който всъщност може да се отреже вероятно с 2 гигавата, с малко по-разумни мерки за енергийна ефективност, управление на потреблението и децентрализация на електроенергийното потребление. И тогава не знам как ще се оправдае дори 200 мегавата газова централа допълнителна мощност. И така, нова енергийна стратегия ни трябва, която да е основана на данни, както каза господин Стоилов и професор Стоилов, която трябва непрекъснато да се актуализира заради промените в технологиите и трябва да се води от експертите и заинтересованите страни в една прозрачна платформа като комисията за енергиен преход. Благодаря. Благодаря, Мартин. Аз имам 2 въпроса и след това ще дам думата през Zoom на доктор Валентин Симеонов. Първият ми въпрос е, понеже работите доста по темата вятърна енергия, включително офшорен вятър. Нарочно не я споменах, че тук има много хора, които не я харесват. Аз нарочно я поставям обаче като тема. Как всъщност вятъра в рамките на нашето потребление помага да се балансира другия основен източник, който навлиза сега на пазара, слънце? Моделирали ли сте го, имате ли графики за това нещо и оправдавате ли го като изграждане на мощности? Нали знаете графиката на патката? The duck curve. Еми, главата и обясня, за да може да... Пещат на патката главата. Да. Това е прекалено упростено за Фейсбук. Значи цената на опашката на патката е висока цена, която през нощта пада, вечерно време се дига, пада през нощта, почва да се дига сутринта, след това стагнира на нула през, нали, голяма част от дневната част на денонощието и след това вечерта между 7 и 9 часа отново скача нагоре рязко и от главата ѝ стига някъде там 150 лева на мегават час. Да. Мартин, аз те разбрах, защото знам за какво говориш, опасявам се обаче, че вятъра, академиците тук говориха по-разбираемо в случая. Да, така. Вятъра духа следовет и вечерта на морето. Аз така поне знам. Това е пиковото потребление, всъщност един от двата пика. Да, поне през Черно море не духа добре вятъра, както в Северно море, духа от време на време. Обаче той духа много удобен момент за българската електроенергийна система, защото духа точно когато потреблението е високо. И офшорният вятър за нас ще реши до голяма степен пиковите нива, той ще намали пиковите равнища на електроенергийните цени в ранните часове на вечерта. Втория въпрос, не знам дали е само към теб или към всички панелисти, но ти каза, не могат да се изградят ядрени мощности без много сериозен фискален дефицит. Това означава, че ти допускаш, че всъщност форми на държавна помощ могат да минат и да бъдат одобрени. Това допустимо ли е изобщо, включително по европейски правила? Виждаме, че има доста процедури, през които трябва да се мине. Очакваме ли, че държавна помощ в такива колосални размери ще бъде допусната? Аз очаквам, че ще бъде допусната, както беше допуснат Турски поток и Северен поток да се осъществят, въпреки че нарушават конкурентно право на Европейския съюз. Не случайно имаше голям съвет в Брюксел миналата седмица, който беше посветен на лобирането за ядрената енергия в цяла Европа. Имаме една Франция, която ще си защити интереса и това е част от сделката с Германия. Според мен това е голямото споразумение между Германия и Франция за развитието на енергийния пазар в Европа. Така че аз не мисля, че е регулаторен проблем от гледна точка подкрепа, защото има някакси европейски политически консенсус, че натам ще вървим, което е според нас грешно. Сега тук е въпросът ние да спазим нашето законодателство и ако го спазваме нашето законодателство, няма логика да отдадем такава голяма държавна помощ на един очевидно частен инвеститор. Тоест, имаме европейска политика, ще искаме и вероятно изключение от българското конкурентно право, но въпросът е ние всички дали ще допуснем това нещо да се случи. Тоест, нашата работа на колегите е именно да предотвратиме нарушаването на българския закон, на европейците какво ще решат, то е ясно. Турски поток и Северен поток минаха именно по този начин. Само искам да кажа нещо много важно. Няма ядрен проект в света, нека ме поправи професор Касчиев, ако греша, който е частен. Напълно частен. Имам предвид, където държавата няма никак, не носи
не гарантира по някакъв начин риска, нали, съхранението на отпадъци и така нататък. И в този ред на мисли, смятате ли, че Westinghouse би се съгласил изобщо да участва в този проект, ако вече не е дадена гаранция, че ще бъде финансиран този проект с държавни средства? Благодаря ти, Мартин. Тоест, вървим може би към изменение на правилата на база политическо, не икономическо решение. А сега да видим дали през Zoom ще успеем да включим доктор Валентин Симеонов, за да зададе своя въпрос. Моля, накратко. Здравейте. Благодаря за включването. Дискусията е много интересна. И разбира се, изводът е точен. Трябва да изчакаме и да направим по-точен анализ на ситуацията, но в този анализ би трябвало да се включва и променящия се климат. Защото ми се струва, че това не е отчетено. Както виждате, предполагам, че сред вас няма климатоскептици, но както видяхме тази година, започнахме да преминаваме границата от градус и половина, което се очакваше да стане към края на това десетилетие, или най-рано 2026 година, и за сега няма обяснение защо това се случва. Има опасение, че може да сме преминали някоя критична точка или tipping point, както си известни. Това може да промени коренно нещата, защото ще промени и типа на консумация на електроенергия от зимна към лятна, защото ще се наложи да ще има повече горещи вълни, по-дълги, по-продължителни, особено горещи нощи, когато доставянето от ВЕИ източниците няма да е достатъчно, за да покрие разходите. В този смисъл ядрената енергия е необходима. И тук искам да поправя някои от преждеговорещите, специално за Швейцария. В Швейцария една от петте ядрени централи наистина е спряна, тя е много стара, но в момента текат много сериозни дискусии за обновяване на съществуващи, евентуално за строеж на нови централи. Защото въпросът е при новите климатични условия, можем ли да разчитаме само на възстановяеми енергетични източници. Тук, ще цитирам англосаксонците, трябва ли да поставяме всички яйца в една кошница. Защото възстановяемите енергетични източници също са много уязвими към климатичните промени. Видяхме, че тази година във Франция имаше няколко пъти ураганни ветрове и това ще зачестява, защото температурата на океана е по-висока от всякога. А това е основният двигател на тези. Видяхме и Медикейна Средиземноморския миналата година. Това е заплаха за вятърните, както и за слънчевите централи. Имаме увеличение на размера на зърната на града, който също е заплаха за слънчевите централи. Освен това, едно сериозно изригване вулканично, както Кракатао или Тамбора през 19 век, може да блокира изцяло слънчевата енергетика. В този смисъл, ядрената енергетика може би е наистина много необходима. Не казвам, че сега трябва да приемем спешно такъв проект, защото той е необмислен. Но имам въпроси към професор Касчиев. Доктор Симеонов, ще бъдем само да бъдете кратък, за да оставим време и за отговор, ако може. Да, ние говорим за ядрени технологии от 50-те и 60-те години всъщност. Това, което сега работим. Защо не се работи, поне в Европейския съюз и по другите технологии, като размножителни реактори, реактори на стопени соли, които имат много предимства. По тези реактори се работи в САЩ, в Китай, дори в Филипините и Индонезия, Индия също, но нямаме развитие в Европейския съюз. Много благодаря за това включване. Давам думата на панелистите ни, без да сочвам, но предполагам академиците ни, които разбират от технологии. Въпросът ми е за бързите реактори, ви казахте размножителни реактори, бързите реактори. Не? Значи тази тема от горе-долу средата на 50-те години, когато е пуснат първия такъв,
поради факта, че в такъв реактор може теоретично да произвежда повече ядрено гориво, отколкото изгаря. И по този начин, така се каже, едва ли не да работи много дълго, буквално безкрайно. За съжаление, развитието на тези реактори, то мина през своите огромни така етапи. Във всички страни започнаха такива програми и изхарчиха се около 80 милиарда долара за научно-изследователски работи. Създадоха с такива реактори. Франция 3, Супер Феникс, Феникс, Япония, Монджу, още кой, Германия, в Штатите, в Русия, разбира се. Но опита показа, че първо, примерно с топлоносител натрий, не могат да се справят с проблемите с отечка на натрий и пожарите, причинени при допрес въздуха. Освен това, икономически те са от порядъка примерно два пъти по-скъпи, отколкото водните реактори. И тези програми бяха закрити. Единствено, така изглежда, Русия продължава по този път. Има два реактора, които работят. Строи са един комплекс с 300 мегаватов реактор. Китай строи такъв, Индия също. И май това са. И общо взето, докато смята се, че докато цените на урана са под 300-350 долара на килограм, няма да има развитие тази технология. Сега, ако мога да се върна, аз все пак на този въпрос, който ти зададе, в региона какво се прави? Значи в региона седните нам държави, по-специално тия, които са по-надолу на юг, Гърция, Турция, има огромно развитие на възобновяемите източници, както се знае. Със сигурност атомните централи, ядрените централи не могат да работят в взаимодействие с възобновяемите, в смисъл панели, вятърни генератори, тъй като не могат да следват техния непостоянен цикъл на работа. Сега обаче трябва да видим какво правят съседните държави. Аз ще ви кажа, съседните държави имат съвсем различна философия какво да правят. И се обръщат към газовите централи. Например, Гърция смята към 28 година всички въглищни централи да ги закрие, да ги замени с газо. Те вече започнаха изграждането на три големи централи, най-модерен тип, парогазови централи. Едната я пуснаха, другата тая година, третата 26-та година. И 26-та година ще имат около 2600 мегавата за около 1 милиард и 200 милиона евро. Сега и тук има един интересен въпрос. Когато на нас не разправят, че ние ще изнасяме електроенергия за другите държави, даже Гърция се интересувала как може да се включи в 7-8 блок. Миналата година, януари месец, срата, когато премиера Мицотакис открива стата на изграждането на една 870 мегаватова централа газова край Александрополис. Той казва, тази централа не само ще укрепи нашата система, но ще позволи износ на електроенергия към България. И те предвиждат до 30-та година още три такива най-модерни газови централи. Сега да ви кажа, там ефективността, която се говори, се дига до 60, даже 63%. Емисиите на въглеродните емисии са около 3 пъти и половина, дори до 4 пъти по-ниски, отколкото на лигнитните централи. Сега, какво прави Турция? Турция, освен че прави АЕЦ Акуйо, и тя прави газови централи. 2010-та имала малко над 18 000 мегавата, 2020-та на 34 000. Сега предполагам, че има вече около 40 000 мегавата на, като всички след 2010-та са само парогазови. Румъния има проекти за около 3500 мегавата газови централи. Тоест, крайно време ние да се запитаме, като говорим за възобновяеми източници, и те ще се развиват. Все пак с кой ще балансираме, с кой ще регулираме системата. Ако не може с атомни централи, ако не изградим достатъчно
не батерии, а акумулатори на енергия от типа Павеца, по-нататък и не. Не трябва ли да направим някоя газова централа, за да може да се възползваме от това? Значи се без... Нека... Стойността все пак също има значение. Около 60 евро на мегават час. Значи, това е изключително, поне за сегашните условия, които нямат много, нямат вероятно да се променят. Е добра инвестиция. С отчитане, разбира се, на цената на емисиите. Мартин, с възможност за отговори, след това имаме още два въпроса от публиката, така че моля за кратки изказвания. Не, само ще кажа, че причината ние да нямаме газ... Микрофона, близо до микрофона. Причината е България да няма газ до 2050 година или просто да активира ТЕЦ Варна най-много и да мобилизира максимално когенерациите, е, че именно защото Гърция, Турция и Румъния имат вече изградени газови мощности и реално системата от гледна точка производство на електроенергия от газ е презадоволена. Тоест няма нужда и ние да се презастраховаме. Отново това мислене, фетишизиране на нетния износ, нали, не трябва да продължава. Това, че ще станем нетен вносител в началото, а пък към 2050 отново се връщаме към нетния вносител, не е драма. Че нетния вносител, ако внасяш електроенергия на по-ниска цена, е окей. Отколкото ние да инвестираме нещо, което те първо да се изплаща, а дали ще се изплати, изобщо не е ясно, тъй като към 2035 година повечето газови централи ще трябва да затворят или към 2040 примерно. Именно защото има правила за квоти и така нататък. И пазара се очаква на квотите да расте, да стигнем до 150 евро и 200 евро на тон. Така че дори газовите централи ще загубят своята атрактивност, но съм напълно съгласен, че имаме нужда от акумулиращи мощности. Ма оставете тия неща. Никой не знае как ще се развият нещата, нито към 2030. Да, моля да не влизаме в прекалено продължителен диалог. Много кратко изказване, професор Стоилов, защото няма да има възможност благодаря, да се зададат господин въпросите. Във връзка с този въпрос, който беше зададен през Зума, аз лично не знам да има започнат ядрен проект в Швейцария нов. Освен това, във връзка с това, че трябва да предвидим резервиране на системата в случай, когато се получат такива природни бедствия, изридване на мощни вулкани и така нататък, технологиите за запасяване, предполагам, че в сесията след обед професор Христо Василев ще развие този въпрос, вече напредват. Дългосрочното запасяване също е напредва и се развива, цените за него намаляват. Освен това, искам, тук виждам, че винаги има колебания относно термина акумулиране, съхранение и така нататък. Терминът, който съответства на българският смисъл, който влагаме на български език, е запасяване. Защото се съхраняват лоши неща. Съхраняват се ядрени отпадъци, съхранява се въглероден двокис. Такива неща, които трябва да се затворят, да се оставят някъде и повече да не се закачат. А нещо, което трябва да се използва, да се натрупа в моменти, когато е в изобилие и после да бъде използвано в моментите, когато е в недостиг и това да се прави многократно циклично, това се нарича запасяване на български. Термина на английски е storage, на български запасяване. Термина на английски за съхранение е conservation. Благодаря, на български е съхранение. Беше съвсем ясно посланието. Аз само да уточня все пак, в Швейцария наистина може да се водят дискусии, но към дългосрочната енергийна стратегия на Швейцария към 2050 година, изход от АЕЦ е предвиден през 2044 година. Така че дискусии може да има много, но за момента Швейцария излиза от ядрената си енергетика. Благодаря. Ивайло Хлебаров от Екологично сдружение за земята. Моят въпрос е свързан с енергийният сценарий, който представихте. А до каква степен той отчита електрификацията на жилищния сектор и отопление, нуждите от отопление и от охлаждане? Как това се отнася, кога отчита към натовареността и въобще на разпределителната и преносната мрежа? И какво е отношението на този потенциал към евентуалните източници на енергия? Благодаря.
Значи, електрификацията на жилищния сектор е на много високи равнища в България, в сравнение с голяма част от Европейския съюз, където повечето жилища са газифицирани, за отопление се използва природен газ и за готвене. Така че в България потенциал за допълнителна електрификация е премахването на използването на дърва за огрев с електричество. Ние ще публикуваме анализ края на май на сектор биомаса, най-вече фокусирайки се върху незаконната сеч. И последното проучване от тази година показва, че дела на използването на дърва за огрев се е сринал за последните две години до 26%. И аз подозирам, че това е устойчив тренд надолу. Причината е, че има една много трагична причина специално за този тренд, според нас, а именно това, че са загинали много възрастни хора в провинцията от COVID епидемията, които са предимно ползватели на дърва за огрев. Това е просто така отбелязано и това не е структурния фактор, но се вижда ясно в статистиката. И депопулацията на селата и малките градове и миграцията към големите градове означава електрификация, както по съветско време, и така премахване на използването на дърва за огрев, но там потенциалът е всъщност за 100% електрификация, разбира се, но защо не виждаме такъв много по-стръмен ръст на потреблението на електроенергия, защото според нас електрификацията се канцелира, се управлява от значителни подобрения в енергийната ефективност. Тоест, когато имаме първо преимуществено преместване на хората от провинцията към градовете и то в нови сгради с по-висок клас енергийна ефективност, имаме индивидуални инвестиции на домакинствата в енергийна ефективност. Всички тези фактори слагат един таван на потенциалното повишение на електроенергийното потребление, защото там има много потенциал за намаляване на интензитета. И така че мисля, че не трябва да спекулираме с 100% електрификация на домакинствата и на сградите. Там, където е отворен въпрос е какво ще се случи с транспорта, според мен. Нашата политика за транспорт е free for all. Т.е. всеки може да си купува колкото иска коли, данъците са обърнати обратно, т.е. стимулират повече купуване на стари автомобили замърсяващи, строят се магистрали, вместо да се строят железници, разширяват се пътища, вместо да се управлява трафика по-ефективно. Всички тези политики водят всъщност до това хората да имат интерес да си купуват повече автомобили. Обаче смятаме, че тъй като в момента не могат да си позволят да си купят електроавтомобили, те ще се заключат, както се заключваме в ядрени централи, домакинствата се заключват за дълъг период в автомобили с двигатели за вътрешно горене. И тъй като при нас replacement ratio, т.е. смяната на автомобили е много бавна, автомобилите се карат 10-15 години, много бавно ще видим електрификацията на транспорта. Т.е. дори да има такава електрификация, тя вероятно ще с S-крива след 2.35-та на там. Поне така смятам. Благодаря, Ратин. Както и по време на твоята презентация беше казано, България вече е една доста електрифицирана страна, включително предното преброяване, защото май новото все още не е изнесено като крайни резултати, показваше, че България в голяма степен и отоплението е електрифицирано, но по доста по-първобитен начин. Един масен радиатор спрямо един климатик имат няколко пъти разлика като ефективност и като полезна енергия. Последен въпрос от Жоро Стефанов и след това ще помоля всички тени панелисти с много-много кратки финални слова, някакво послание, което искате да отправите за край на този панел. Благодаря. Аз много въпроси имам, ама ще ги продължим в почивката. Надявам се панелистите да останат и за втория панел да чуят останалите тези. На мен ми липсва... Бърз коментар ще направя.
Професор Симеонов каза, нали, доктор Симеонов каза, че климатичните промени влияят. Да, ама те влияят и на реките в АЕЦ във Франция, помните преди две години, ама също повлияха и на въздушните течения на вятърната енергия от Северна Европа 22-а. Валежите в България са се намалили, какви павец, какви вец, нали, ние трябва да го планираме това нещо. Дунава пресъхва, АЕЦ Козлодуй може да остане без вода, казвам и го като човек, който е работил за Дунавска организация 15 години. Това е много сериозен проблем, който никой не говори за него. И в крайна сметка тези градушки, бури, изменения на времето се дължат на увеличаването не само на въглеродния диоксид, професор Качев, метанът, 28 пъти по-силен парников газ, това е CH4, същата молекула, нали, в момента глобалният фокус е за ограничаването на газа като основен катализатор на ускоряването на покачването на температурата. Забравете това, което е газ. Този транзишен фюел отмря преди 3-4 години. И тук идва едно решение, аз ще говоря за него, това е геотермалната енергия, защото тя не е податлива на климатичните специфики на атмосферата и на изменението на климата, надявам се да останете. Моя въпрос беше към Мартин, защо я няма в сценария? Аз знам, че по принцип го има като прогноза. Благодаря. Благодаря. Отговорът е, че геотермалната енергия в България може да се осъществи при такива толкова високи цени, че оптимизирането на разходите, което прави компютъра, без да знаем точно как се случва, казва, че не става. Computer says no, както в един. Това е, мисъл, цената е проблем. Не е... Това, много по-скъпо от офшор. Това може тук... Да. Няма доклад, който да покажа, че е по-ефти. Добре. Благодаря и на двама ви, но нека да не влизаме в прекалено остър дебат в момента. Аз съм тотално за геотермал, защото тя е базова енергия. Просто модела казва, благодаря, че е много скъп. Молбата ми е финални слова от всички панелисти. Мъничко ще прескочим времето обяд, но съвсем малко. Движим се долу-горе по график, така че ако може в рамките на минута, всеки от вас да каже едно финално послание за този панел. На къде от тук насетне? Ами аз говоря в по-различен аспект, както е ясно. Моето кратко послание е следното. Това, което ние правим в Европа и Северна Америка и по-голямата част от останалата част на света се ориентирала към същия начин на управление и самоуправление, е да обсъждаме, анализираме и да взимаме управленски решения след широко обсъждане и анализ в условия на демокрация и спазване на основните права. Малко са изключенията от това правило, като Русия, Китай и Иран, но дори държави като Индия се стремят към това. Така че смятам, че трябва да си възвърнем правото, трябва да си възвърнем демокрацията и демократичния начин на вземане дори на такива решения, като тези в сферата на ядрената енергетика, защото, както казах в началото, това мисля, че беше част от завета, с който започнахме прехода от тоталитаризъм към демокрация и мисля, щеше да се надявам, че сме го завършили. Благодаря. Аз съм впечатлен от това, което казах адвокат Кашъмов. И аз също бих искал така да бъде, да продължим завета на прехода, от началото на прехода, не вече изродения завет. Но другото, което искам да кажа, е, че ако в България има организиран процес на държавно планиране на развитието, действително държавен, организиран и прозрачен, такива нали, обсъждания, които ние правим, при които всъщност се оплакваме, че се взимат решения, които са необосновани, антидържавни и вредни не само за нас, ами и за околността ни, няма да се получават. Тук се извинявам на господин Владимиров, че казах, че няма у нас организации, занимаващи се с енергийно планиране. Те се занимават, но това не е държавно, организирано, отговорно и безпристрастно, нали, на такова независимо планиране.
Да. Благодаря ви, за да се развива българската държава и частност и българската енергетика и оттам и българската икономика, трябва да има стратегическо планиране на тези процеси. Благодаря. Много благодаря. Благодаря. Ако се върнем към основния въпрос. Малко по-близо до микрофона. Нужни ли са 7 и 8 блок на този етап? Моя отговор категорично е не. Този проект е напълно необоснован. Изглежда с огромен корупционен потенциал. В Белене изчезнаха 3,5-4 милиарда лева. Сега се залага тук нова кражба. Надявам се, че този проект няма да се осъществи по различни причини. Ако съда отмени решението, ако взаимодействието с Европейската комисия също бъде негативно и според мен последната момента наистина, когато ще се няма да могат да се намерят финанси за реализирането на този проект. И също споделям тезата, че ако този проект бъде реализиран, това най-вероятно ще означава преждевременно затваряне на 5 и 6 блок, както на времето беше наложено да се затворят 3 и 4 блок на АЕЦ Козлодуй. И ще започне една кампания да затворим старите лоши руски реактори, за да работят новите хубави американски реактори с тяхната обаче много скъпа електроенергия и съвършено неясно бъдеще какво ще правим с тяхното отработено гориво. Благодаря. Кутин? Аз ще завърша на комична нотка. Ленин е казал, че комунизма е съветска власт и електрификация. Аз ще кажа, че може би това са основните причини за строителството на 7 и 8 блок. Повтаряне на модели за държавно планиране, което е основано на политическо вмешателство в експертния дебат и експертните решения. И нека да замениме съветската власт с електрификация, с демократизация, децентрализация и електрификация. Тоест, съветската власт да я махнем, защото в България съветската власт е свързана пряко с частните интереси на няколко олигархични мрежи в страната, които водят всъщност към комунистическата власт от преди 30 години. Благодаря ти, Мартин. Благодаря на всички панелисти. Благодаря на организаторите, защото това беше един наистина много навременен и необходим дебат. Със сигурност можем да говорим още много по темата, но това беше предвиденото за днес време. За всички, които ни следят онлайн, заповядайте и на втората част, която е организирана през този ден, която ще започне точно в 1:30 източноевропейско време или 12:30 централноевропейско време под наслов възможности и пречки пред зеления преход, където модератор ще бъде Тодор Тодоров от За земята. Всички, които са тук в залата, заповядайте в лобито за организиран кратък обяд и да си поговорим, разбира се, за всичко, което остана недоизказано. Благодаря.